Здравейте хора, добре дошли в моя YouTube канал, семейство Александрово. Както знаете, че ще реагираме на България търси талант. Ще реагираме, значи, чакайте един момент да видя, защото камерата не мога да видя. Значи ще реагираме на Тимо Косев. Да видим какво ще ни представи. И да знаете, че ще очаквате друга седмица Оми ТВ и България търси талант. Някой ден може и една игра също. Защото на много макев една игра и бих искал да снимам. За сега искам да снимам Оми ТВ и България търси талант. Между другото, като приключи това, ще ви кажа какво ще видите още. Само след минутка, след десерта, голяма изненада очаквайте. Нека да започваме. Аре, са да видим. Чакай, чакай, бе, мен, чакай, чакай. I took care, wow! Майко, то не пехо, обаче. Ех, значи, това момче се прецака. Калай ще из... Ай, тук як рок ще изпее, но то... Нищо, ай, поне го чуем. Клад Стери даже се изкефи, защото прилича на неговата прическа. Това го гледах между другото малко, преди това да започне. Мисля, че го гледах, кога беше то. Февруари го гледах преди. И Никола Стери се изкефи, защото прилича на него. Николас 30, сега ще го видите. Имаме една пародия. Чакайте един момент. Едва ще направим. След това, ето вижте какво ще се случи само. Гледайте само. Și bineînțeles din partea lui Alpen viața noastră facem și noi cea mai frumoasă instrumentală de cântă lui Sisi din Turcia. Sisi! Chiar că este, chiar că este cadidva. Sisi! Etica. Haide orchestra României. Но нека да чуем сега оригиналното как го пее от там. Искам да видим как стана. Той си вика, а, какво стана? А, мене ма ли избраха? Чакай, защо?
Нали, изпях добре. Чакайте. Не, Евелин! Здраво, Пико, ама не сме тук да се забавляваме. Моля ли се? Ма моля ли се, бе? Евелин, пази златния бутон. Пази златния. Ама да, ама ни гръмнаха главите. Мафия! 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 Никола Стирис, поне се забавляваше, но другите ямо... Не е забавно на другите, но ако голямо ще го направи, между другото, ако ви харесало, може да се абонирате за канала. Сега ще ви разкажа най-интересното. Значи, на 28 юни заминавам за България. Това е хубава новина, може да видим всички заедно. Заминавам за България. Тогава ще имам такъв влог, ще направя как пътувам до Германия и до България. Между другото, ние сме около 29 сме там, във Варна. Някъде около, сигурно някъде с отобед или обяд или през нощта, нямам си не идея кога. Всичко ще снимам подробно и ще снимам и ще ви покажа и много работи. Какво ще? И ще видим с Васил Брадвата. Между другото, това ще бъде много интересно. Ще видим с Васил Брадвата. Това го очаквахте всички. Ще бъде много интересно. С Васил Брадвата ще ходим на море във Варна. Който иска, може да си прави снимки с нас и може да ви обърнем внимание. Няма проблем, ние ще ви обърнем хубаво внимание. И може да се направим яко парти в плажа, ако искате. Има и още една хубава новина. Значи, започна да правя кавър, даже направих, вече съм готов на първия кавър на Криско. Как беше? Чакайте малко. Тубай, ако се сещате коя песен. Ще направя на китара. Много интересно ще бъде, даже по-хуже звучи с китара, затова чакайте скоро, такива кавърчета ще правя вече, ще почна и кавърчета да правя, защото като не мога да измисля нова песен, мога да правя кавъри с някакви други мелодии, които да станат по-хубо, по-добри на Криско. Както ви казах, това беше за сега от мене и довиждане!